Как сте, момчета? Как е положението? Добре ли му чувате? Не се чуваш. Не се чувам. Не се чувам, брат. Чакай един да оправя микрофона, дали? Яй ся? Яй ся, чувам ли се? Да, сега да. Чувам ли се, чувам ли се. Верно ли, верно ли. Много ли е усилено? И чакайте малко. Да го наглася. Защото сега влизам в този сайт официално. Добре. Аз мисля, ако говоря така нормално, ще е окей. Да. Ето, правих. Какво става? Аз съм в Лондон. Вие откъде сте, момчета? Русе. Какво става там? Какво става в Фарус? Да, бе, тъпня. За сега ще правят на болни. За сега нищо. Ти какво ще правят с това общество? Те викат, зареждайте се, запасявайте се, ама то след 3-та, 4-та седмица хората от 10-та пари за запасяват. И с тези смоки, една камара с пари. Чувам, че в Костко яко няма продукти вече, а? Няма продукти, не? Защото да, ние вече нищо не произвежда в България и такова. Много е зле положение. Абе, не, крадата е какво. Както винаги си било. Не. Какво мислите? Вие мислите ли? Вие сте мои хора, мислите ли да емигрирате на някъде? Да. Испания. Испания, това е държава, човек е топ дестинация за живеене на човек. И аз мисля, че те това... как сте, момичета? Супер ти! Ами тук се позабавлявам малко в този сайт за първи път влизам. Браво! На колко сте години? Как? На колко сте години? На колко сте години? 15, 16 и 17. Браво! FBI, open up! Хай, що говориш на такова? Аз съм българин, бе. Добре. Кво става в това? Ютубър ли си? Да, мога ме намери, господин Георгиев. United Kingdom. Израй. Опитка започвам с верта. Не се чувствам, че така си гледка. От момента аз съм най-добре направенето. Обичай, обичай. Чехте, хора. Ти си тя, е! Той е нормалния, е! Какво става, маляци? Кажи нещо, бе, за RAM памет, там за компютъра. Кой ти трябва? Еми, коя е най-силната? Аз съм с 8. С 8 си? Да, с 8 RAM съм, ама зависи за какво ти трябва, за гейминг ли, за... В смисъл, за искаш гейминг. Да ти... Да, искаш да ти играят всички, да ти върват всички игри на както трябва. Да. Ми за GTI ти трябва 4 RAM, ако искаш да ролплейваш също. И това е, като цяло по-лъре Zenish 8 RAM. Моя компютър е 32 GB RAM. Че ти си много добре, ама видеокартата и процесора, ако ти е слаб, пак се преебва цялата работа. Те са с звонно охлаждане или какво беше там я забрех? Какви пари ти е компютър, ще ка? Предатор. Не бе, какви пари бе? Какви пари? Ми... 12 000 евро. Бре, кой ти го купи? Дядо ми. Що от колко време чужбина? Той голям подарък ти направи. Не ме виждал от 10 години вече. Браво. И с този компютъра мога да правиш чудеса. Си да знаеш за кого го ползваш. Компютъра мога да ви научи на много работа, ама си да знаете как да го използвате. Да. И сега по информационни технологии само 6 имам. По ученето от господина каза много добре. Види да не сте. Така ти дай бавно. Is real. Guys, that's what they're trading. Trade what? All those videos. We have to do something. We have to do it now. Ало, да. Who's that? Къде е педал? Аз нямам нерви, шутка, че искам да му отрежа глата вече. Къде е той педал, бе? Менче. Кой чуваш, бе, човек? Чеко. Пуста е, ви откачият та България, бе. Ви откачият, ви само я да пиме,
Мамка ти да еба, Вирус да еба. Вирус, Вирус, има ли? Труби го, труби го с ракия, бати. Вирус, Вирус. Никому? Ма... Мая кишеме ти има тук, наистина. Пусти! Нищо такова в тази. То се маскира от така. Така, за да се предпазвам от хакери, сигурно. Не, той не може да се предпазиш, брат. На всяка е са. Шеме ти. Здрасти. Хай. Я трябва да кажа, че ти деса да видиш, защото си мабал майкът. Хай. Хелло. Good. How old are you? И ти си го хуням явно. Опи. Как е, бригада? Антос не го... Що е? Що е? Що не ме пуска? Чекай ти. Чекай ти поговорим, ко сте? Новия зленета, бе. Е, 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 ето Жули, а? Здрасти, как ти бе? Все нормално, хорошо? Тест не ги знам. А, бе, защо се правиш на Руснага, бе? Здрасти, брат ми. Как е, братле? Добре, ти? Нищо разсъквам тук да го видя този сайт, какво представлява, каква е идеята. Идеята е да видим, да се запознаем с някакви непознати. Тук само, има само ли го фейни псуват? Да, и каква е идеята на тия работа? Те место научат нещо от някой от... Аз идвам да запознавам с тези хора. То това е най-доброто, което мога да... Че, от къде си изперках заради този вирус? Да, а ти сега си на компютър някъде? Да, да съм, да. Да, да съм. Е, ти си пълен с техника, да не стримваш в YouTube? Не. Още не си починал, викаш. Ами имам, като цяло стримвам гейминг и мога да намериш господин Георгиев с гъна. Его мога канал, ама аз кърна само с колева, клипа, аз защото карам колева в дома. Е, браво е, ти какво прикажеш, верно ли? Гледай, сега карам един фул карбон роуд байк, човек, за 4 бона. Аз карах, такова имах ендуро, леко проче. О, го продарах. Ти маунтинг байк караш, е? Да, даже имам клип един от Пампорово. А, ти ми прати линк. Да. Чакай да такова. Чай ти дам един субскрайб, братле. Ам то аз го правя така за кефа, брат, скачах едно клипче. Да ти имаш, аз имам колко твоите субскрайб бути, така че още е те първа такова. Да, от субскрайб. Ти го е такова, взима едно такова, едно клипче и това е. Да, и какво караш по Пампорово, по Банско? Ми последно карах на Пампорово, лятото и жабеш. От тогава свърши да карам. Много, много макев от малтина, човек. Наистина имаме такива хубави писи в България да се кара. Еми, Пампорово е идеално. Уникална е направо. Пампорово е брутално. Братан, че какво да вечерам, дева, че... Нека, айде, лека, брат. Радвам се, че запознахме. И аз, лекичко. Айде.